Остав мир. Нещо по-грачно ще ми измислете. Не! Той извади договора, бе! Това е! Това е! Това не са го договора, сега ще го тръгнем на моста. Не, той си бър... Не! Той си бърлага. Не! Това е за тебе, бе! Тога аз ще пустак, това с детен ще слипа си изпърсал гъза. Едната е за теб, подагам се да го имаш, така да си... Ма не го ти става тук, бе, човек. Ама, дядо не е за Каролина. Ей, бери си войната, бе, човек. Ама дядо не е за Каролина. Яш, аде, яш. Нямам виж по-добро от моите не. Аз съм беженцора. Моите не са добре. Тя няма и тук, тя няма тук. Абе, защо не до навален букета много яко снима. Да виждате, това е по-лично. Аз няма да се спротив нея. Тя ми за всичко. Ами, какво ме го дойдеш против теб? Не изобщо. Против тя Може да помърдаш така. Да, Дай съм газа. Ти ще върни. Да, не мога да Да рада се. За YouTube. Да обърна ли аз моя? Дай. Айде. Йоу. Аз само бегам и толкова шумата, така е нямам. Добре, тук. Ще му спечи какво там. Затъпя, бе. Веднага. Oh, he has a point. He has a point. Моята картоф. Поне ще ги Той ме изстрел. Say hi. Нали? Ама яскам, иначе не може. Не, абе, Киро трябва. Защото и той е ко-продюсър. Окей. Трябва така бейтман да снима обстановката. Или да го видят. Така да бейтманче. Как да го къса? Записвам го, а? звук записвам. Шко за чува, какво ще го... Чикаго. Каролина, смени се. In basement. Не, това смисъл, ще излизам този за... Ще ми спусти камерата! Каролина, ме ти го снеш. Ма то не е как го пръстиш на това. Усетих такова време на мутостата. Не, куката не трябва да... Пърли ме, сигнал за тебе, дай якито ме. Кое яки, бе? Ти чантата, бе! Айде! Дай, тук ще усетих такова мляко за Пуската ти мирише по-хубаво от устата. Ооо, зея! Майко! Записах го и аз! Yes! Ооо! Зея! Записах го! Това за милиони ще го продам. Не, далеч с мене. Ще мога да си казал да е. Каролина, моля се. Стигаме с камера! Абе, аз първия път, къде бях, не знаех какво си мъж или жена. Има! Да! Пресни ми говориш! Ай, мамуто, мълчи там си забива какво говориш бак си мъкни! Ай, Защо те там да ми говориш така, бак? Аз съм тук! Еба пачата да еба. Мами, мразко! Капушен така. Нов пленче. Така Каролина! Окей. Спокойно е, спокойно. Да се обърни малко. Каролина, обърни се малко. Мукни, Да, тук.
Тя ти направи снимка да го пуснем най-оглед. Драги зрители, моля Няма се. снимах едно има. Те от Видин. Те от Гоце Делчев. Също са като хора. Съобщение към радост за народа. Мърди ще от две. Киро, смени са. Да, майка ви. Мале, това е вече към 10 минути дълго. Малко, какво правиш? Стига, тебе го, защото да няма да ти се пише на Имам 3 часа, още мога да записваме. А, така че Чакай, не, ние да я фаним. Бе, мога да си взема телефон. Не може. Айде. Не, седни тук да ме. Няма да е. Седни ме. О, каза ви това. Това ще го продавам за милиони, да, така. Така малко музика. Ъглед, дай ни му да правиш. Да, смайн с грозен телефон, бе. Така, ама не се почти чуш ли? Само снимаш, бе, ще да ме гледаш. Не, това ще Така малко телефона, колко е пимп. дебелчики се прави в устата. На Валю Маркуча. Да, се иска само не става. Да, искам аз. на трошача на кръга. Аз съм режисора. Ама е, взема. Така е малко Няма, късно. Това на YouTube отива. Няма. Все остава. Няма. И аз обичам. Чакай, спускам тук новините новите, бе. Не трябва да снимаме. Ми е наред. Гледай. Спокойно. Сега е да, не ма паща, ема. Сигурно. Това са глупости. Не го откривай, това си го ти Глупини, ти като се прави. Кътвам, договор ли сте? Там се глупи, защото това няма хора. Договор ли сте, бе? Ти подпаял косата, има нов. Само ни път. Не, още. Чакай, мърди шоуто час, бе. Ако не мога... Шоуто продължава. Ще видиш. Къщата си ще взриви. Ще взриви къщата. Не. Имам го... Да, ще го пе. Аз нямам къща моето момиче. Стефан, тази кука, нагъзи се, Тогава вече верно. Така и кукичката на такъв забавен вид. А така. Утре, пред нас. Но, ще дойда да идвам пред нас, да ти убия се так. Не ме знам, колко съм шаш, не иска ти казвам, не ме знам. Ще ме падаш, ще ще ме прибият, после като 10 човека ще ги падат. Не, няма. Моите хора да ти не си знаеш. Сега ръкъм. Ще ги познавам. Един от тях, аз така, един от тях така ще изпати от тези, ще ме бъде. Че нямам нищо да направиш, напротив, сам съм. Окей, генгстър. Айде, генгстър. Айде, генгстър. Бе се поздравят бригада. Те се обърнаха на мапо, знаеш, на мапите войната. Не, сериозно. You hate, we hate, bitch. Eye for an eye. Това е английски, бе. I know it's new for you, but... I know, good one. И да ви чуе, иска да папне. Благодаря. Иска да папне. Искам да пасна. Не е такава. Да направи куката, да дръпнем. Да, отново. Виждам сега, под... Киро, виждам. се разбере, баш. Не става те. Това няма да го слагат никъде. Първа ти го получиш, обещам ти. Няма. Колко е това? Искам 10. Няма. Но аз може да 3 часа да записвам. Добре. Ще си видим. Да видя го млъкна, бе, бат, кажи нещо, бе. Тук... Не, то вече няма да има.